В днешното ни предаване ще ви покажем 5 общини – Годеч, Своге, Ивайловград, Ружинци и Чупрене. Вижте нашето гостуване в Годеч, където местното население се подготвяше да почете празника Видов ден. Посетихме кабинета на кмета. Ето какво разказа за предаването ни. Общината като цяло е с население малко над 5000 души. Града ни е около 4500 души и за съжаление 19 села имат около 500 жители. На територията на общината има свободни работни места, има фирми, които търсят ежедневно, има и обяви. Използваме и местната медия за такива съобщения, така че всеки един, който желая да се завърне в Годеч или да се насели, е добре дошъл. По всевъзможни начини се опитваме да направим така, че да има добри условия за живот в Годеч. Наблягаме на инфраструктурата сега след водния цикъл, който етапно се надявам за период от 2-3 години да бъде изпълнен напълно, дай Боже. Наблягаме и на асфалтиране на улиците, завършен вид тротуари, улично осветление. Миналата година изградихме една част, сега усилията ни продължават в тази насока. Първата ни сграда вече е на лице, която е основно ремонтирана по Националната програма за енергийна ефективност. Ремонтът стана много добре, гражданите са доволни. Доволни сме, града се развива. Стараят се хората, града ни е хубав, за малки особено е с хубав въздух, с природа. Много добре работи, много неща направи. Много ентусиазирано, много обръща внимание за всичко. Жив и здрав и да се грижи за жителите на Годеч. За мен най-добрият контрол на практика при изпълнение на такива ремонти по Националната програма за енергийна ефективност са самите живущи в тези апартаменти, тъй като те не са малко на брой. Надявам се и съм сигурен, че това се оценява от хората, тъй като се постига един много добър ефект. Една доста приветлива сграда. Това е едно благо, което благодарение на правителството хората усещат директно помощта от държавата към тях. Миналата година изработихме проект на около една трета от регулационния план. Имаме етапиране на този проект, което обхваща 6 етапа. До момента сме изградили 2. До края на годината се надявам всичките 6 етапа да бъдат изпълнени, така че да имаме завършена около една трета от водопреносната мрежа на града. През последните години наблюдаваме, че действително за празника ни се завръщат хора, които са по цял свят. От десетилетия, откакто се празнува Видов ден, това е празника на града, по традиция се празнува всяка последна събота на месец юни. Сигурен съм, че ще има много гости, всеки е добре дошъл, сигурен съм, че ще стане един хубав празник, дано и сега да не вали, така че всички хора да могат да излязат, да се видят, да се забавляват, да се веселят. Приготвили сме празнична програма, очакваме официални гости, народни представители, колеги, кметове на общини, на населени места. Като цяло промених начина на работа на администрацията, от факта дори нейната структура беше променена, така че да обслужваме по-бързо гражданите. За мен това е най-важно, защото една администрация, един служител в администрацията е служител на народа. Лошото е, че не заварихме нито един проект. Наблягам като цяло вече на млади лица, които да са с желание за работа. Задачите се разпределят ежедневно, отговорността се знае, така че нещата, проектите, обслужването на гражданите, ежедневната работа на администрацията да върви. Миналата година чествахме 60 години град Годеч. Надявам се до година живот и здраве и съм сигурен в това, че за празника до година, когато гостите ни дойдат, ще имаме повече детски площадки, повече зелени площи. До година ще има още по-видим резултат. Само да сме живи и здрави и да вървим напред. От Годеч се пренасяме в Своге, където също празнуваха. Въпреки жегата, градът сияеше в празничната си украса. Делегации от Словакия и Русия гостуваха на общината. Радваме се на вещи заедно прекарани мигове, нови идеи и проекти за бещото на ми сътрудничество. Честит празник! Дякуем вам и пекне. Хочется сегодня в этот день поздравить вас, пожелать вам здоровья, благополучия, хорошего развития в вашей стране.
И прежде всего, хочу передать привет от русского народа для болгарского народа. С праздником, хорошего настроения, всяческого развития. Спасибо. Празника протече с богата културно-музикална програма и различни изпълнители. Впоследствие имахме удоволствието да разговаряме с заместник-кмета на община Своге. Здравейте, казвам се Нина Копринджийска, заместник-кмет на община Своге, с ресор култура, образование, социални дейности. Днешния празник, както сами видяхте, е доста динамичен и интересен. Имаме богата програма, подготвена както всяка година. Днес имаме и гости от наши побратимени градове. Това са от Република Словакия, град Стопава, кмета Роман Марош с неговата делегация. Също така град Кириши, Русия. Те също са наши гости, кмета, замкмет и бившия кмет на града. Може да се похвалиме на зрителите с един много интересен сайт. Това е сайта, в който могат да влязат svogetour.com и да се запознаят с всички забележителности в общината и, разбира се, маршрутите, местата, които могат да посетят и да се ориентират по най-лесен начин. Могат да открият къде могат да хапнат вкусно, къде могат да отседнат да нощуват и още много интересни неща, свързани с нещата, които се случват в общината. Като предстоящи празници, мероприятия, минали събития и да се запознаят с цялата култура в община Своге. Наскоро, преди седмица, по-точно, ако трябва да кажа, направихме за първи път един фестивал Art Extreme Fest в село Заселе. И беше наистина много арт фестивала с изложба в пещерата Темната дупка, изложба на открито, йога, хубава програма с известни имена като Михаела Филева, БГ Дует и много-много други участници, които сега да не изреждам. Беше много атрактивно, имаше интересен тролей над водопада Скакля, имаше скок с бънджи и посещение в пещерата, за която вече казах. На всички гости и най-вече на жителите на община Своге ще пожелая много здраве, да са много усмихнати, много щастливи, да бъдат по-добри, да имат това, което мечтаят, да бъдат успешни и всичко най-най. На следващия ден посетихме и община Ивайловград, където бяхме посрещнати любезно от кмета госпожа Диана Овчарова.
какво сподели за вас, уважаеми зрители. Здравейте, изключително ми е приятно да ви приветствам с добре дошли в моя прекрасен роден град Ивайловград. Казвам се Диана Овчарова и съм кмет на община Ивайловград, втори мандат. Една жена кмет има усета на майка, на човек, който с красота и с любов подрежда града си. На въпроса ви да, имаме трансгранични проекти. Реализирахме съвместен трансграничен проект с Република Турция, една от съседните турски общини Ипсала, като проекта беше насочен към обновяване, ремонт и социализация на пространството в детския комплекс. Това е една сграда, която след ремонтните дейности и обновяването и оборудването, което беше реализирано по проекта вътре в нея, приютява децата на града ни за летните месеци и за работа в извънкласни форми и творчески изяви и инициативи. Нещото, с което изключително много се гордея, това е антична вила Армира. Обекта, с който започнахме през 2011 година, това е първият подписан договор по оперативна програма Регионално развитие. Стъпихме на нещо, което имаше и надградихме, връщайки в антична вила Армира мозайките и пластиките в техните оригинали на местата, където са били преди повече от 2000 години. По този начин върнахме, избъднахме мечтата на поколение ивайловградчани. Тази вила е строена преди повече от 2000 години, датира 50-70-та година на първи век от новата ера. Най-интересната мозайка се намира в спалното помещение, където се вижда портрета на собственика на вилата от втори век и неговите две малки деца, момче и момиче. Много характерен мотив в мозайките е свастиката, която е най-древният индоевропейски знак. За хората в античността това е символа на късмета, на благополучието, на щастието, символизира и кръговрата на живота. По оперативна програма Региони в растеж, Лиляна Павлова, министър Лиляна Павлова, връчи на антична вила Армира наградата за най-добре реализиран проект за целия оперативен период от 7 години на действие на оперативната програма. В момента в семейната стая лежат оригиналните мозайки, които са единствените по рода си портретни изображения на собственика и на неговите деца. Върнахме капители, върнахме глави на Херми, които са в оригинал. И така, по този начин успяхме да привлечем туристите първоначално към Ивайловград като туристическа дестинация. С този си успех Ивайловград се превърне в един от водещите градове в посока на туризма. Само за 10 месеца след връщането на оригиналните мозайки и пластики на местата в града, посетителския поток на туристите нарасна с 10 000, което е изключително добро постижение и бройка като туристи. Посещението на гръцки туристи беше по-засилено в първоначалния етап след отварянето на границата, имам предвид в периода 11-12 година. В момента посещението, което виждат от страна на гръцките гости, не е свързано с туризма, по-скоро са съвсем приятелски отношения и посещения в ресторантите, в магазините, пазаруват и много приятелски семейства са заедно тук в града ни по този повод. Кмета БГ номинира Ивайловград с наградата за дестинация туризъм през 2015 година. Може би най-доброто признание за свършената работа е отново на кмета БГ, годишните награди на кметовете в България, където 265 общини се състезаваме в няколко категории. В категорията Малка община Ивайловград безапелационно грабна всичките номинации и спечели първо место в класацията кмет на годината. Но това като награда не го приемам като награда за мен лично като кмет. Тя е отражение на дейността и стремежите, въжделенията на целия ми екип и на всички служители, разбира се и на гражданите на нашата прекрасна община. Местният бизнес се занимава също така с производството на тахън, сусам, с производството на мед. Отглеждаме изключително добри зеленчуци, които предлагаме на пазара, но най-вече, може би това с което бих могла да се похваля като вид производство, това са гнайсовите камъни, които се добиват от фирмите на територията на общината ни. Това е Паскалевата къща, типичната бубарска къща. Тя е истински архитектурен шедьовър, обявена за паметник на културата. В нея в момента се помещава етнографския музей, където представяме
11 експозиции и манекени за бита и поминъка на населението от този край по време на българското възраждане. Паскалевата къща е наречена така по името на собственика Мирчо Паскалев, заможен търговец, който е участвал активно в управлението на Ивайловград по времето на българското възраждане. Бубарството в България възниква между 7 и 11 век. Най-големият си разцвет бележи в 19 век, а 80-те години на 20 век се нареждаме на първо място в Европа и 8-мо в света по производство на пашкули. Тъй като по времето на разорението на тракийските българи в Ивайловград са дошли хора от Беломорска и Тракия и от Мала Азия. Тук имаме различни носи. Най-характерните са малоазийската и тракийската. Нашият поет родолюбец Ивайло Балабанов, вдъхновен от поемата на Пенчо Славейков, е написал стихотворението «Похвално слово на българката». И това стихотворение подаряваме на посетителите и на туроператорите. Прохладата на язовир Ивайловград, в района на който в момента реализираме едно проектно предложение, което е в развитие за създаване на зона за отдих около язовира. Това, което бих могла да предложа, са автентичните села, в които могат да усетят и да се докоснат до бита, до културата, до традициите на нашите хора, като могат да бъдат нагостени с местния стия, да чуят песни, да се включат в седенки или заедно с хората от селото да изработват предмети от бита и занаятите, които нашите деди са извършвали преди години. Бих могла също така да препоръчам църквата в Долно Луково, която има своята изключителна история, построена за 7 нощи на светлината на луната и на звездите, изрисувана отвътре от местни майстори. Също така и още крепостите Лютица, или още наречена мраморният град Цитаделата, тя цялата е с мраморен бял камък и блести на светлината на слънцето. От нея се вижда Одрин. Бих могла да препоръчам крепостта Родостица или тази крепост, за която само преди няколко дни професор Божидар Димитров от Националния исторически музей се обади, за да каже, че е следващия обект архитектурен, по който започваме да работим заедно. Пренасеме се към община Ружинци, която се разпростира сред красива природа, обогатена с разнообразие от дървесни видове и духовни ценности. Години духът на празника оглася общинския Мегдан, където се пълни с граждани и гости от страната и чужбина. Тук кмета, господин Александър Александров, е изработил програма за подобряване живота на жителите на общината. Културният живот е на ниво, а традициите се спазват, почитат и предават за съхранение на подрастващите. Намираме се в община Ружинци, аз се казвам Александър Александров, кмет на общината от 2015 година. За времето, за което съм избран, се случиха много позитивни неща в развитието на общината. Много добре работиме с читалища на територията на общината, участваме в всички мероприятия, които са организирани от нас и съседния нас общини. Имаме участие в България в международни фолклорни фестивали. Наскоро участвахме с нашите читалища на събора Жива вода в Изворски манастир Димово, събора в Чупрене. При нас предстои подобен събор, фолклорен, 21-и фолклорен събор, среща на три поколения в село Дюргич. По-късно, през началото на септември, и традиционният събор на село
Ружинци, който от миналата година така го възстановихме след дългогодишно прекъсване. Обръщаме много внимание на спорта и имаме два новоизградени футболни стадиона, на които играят деца и възрастни. Имаме три детски отбора на единия стадион, на другия един детски и един мъжки. Подпомагаме спорта в училищата. Обръщаме много сериозно внимание и на християнските традиции и ритуали в нашите църкви и манастири. Всички църковни празници ние отразяваме по принцип с курбани, с литургия от свещениците. През тази година успяхме с дарение да закупим две камбани на хората от селата в село Плешивец и в село Дреновец. Положихме средства и внимание при възстановяването на храма в село Ружинци, Света Петка, който повече от 30 години не работеше, беше паднал покрива, възстановихме покрива, изградихме и променихме вътрешния интериор, намерихме икони, поставихме там, изобщо много усилия вложихме в развитието на християнството и подпомагане дейността на Българската православна църква. Участваме в различни програми по трансгранично сътрудничество, но нямаме още одобрен проект със Сърбия и Румъния. Чакат ни два проекти, големи инфраструктурни, по програмата за развитие на селски райони. Очакваме до края на лятото те да бъдат класирани, да попишем договорите с фонд земеделие и да започнем изпълнението на тези два големи обекта. Един е подмяна на водопроводната мрежа в село Белополе и село Ружинци, която е стара и амортизирана, и рехабилитация на пътя от Е79 до село Чернополе, около 6 км, път по който ежедневно преминават на 30 ученика, извозвани от селото в срещното училище в село Ружинци. На територията на общината имаме 3 училища и 4 детски градини, нормална пълняемост в тях. Нормално върви план приемат през тази година за учебната 2017-2018 година. Надявам се да нямаме никакви сътресения. Общината участва и работи по програмата за лични асистенти, домашни помощници и социални асистенти на територията на община Ружинци, която е с най-голямата безработица в България, около 72%. Това е много голямо предизвикателство пред мен като кмет на общината, борбата с безработица и създаването на трайни работни места. По тази програма за топли обяд ние храним много възрастни хора, повечето социални слаби лица и сме на трето място в България по брой хранещи се по тази програма. Тя е преподписана от мен до края на 2019 година, значи и в края на мандата ние ще имаме, дори след него, ние ще имаме гаранция за храната, подсигурената храна на тези 740 лица. Очакваме по един проект на социално предприемачество. Там сме разработили инициатива за създаването на предприятие за производство на пелети, тротуарни плочки и бордюри. И ако бъдем одобрени до края на лятото, от есента започваме с тази вид дейност, социалното предприемачество. Това ще бъдат назначени на работа около 35 лица за една година. За тази една година те трябва да сработат нещата, трябва да се утвърдят и на пазара. И след като вече свърши финансирането от държавата, те самички да се самоиздържат в това социално предприятие. Така се опитваме да се бориме с безработицата. Иначе текущите проблеми си ги решаваме. Хората имат нужда от осветление през нощта, имат нужда от допълнителни кофи и контейнери, за които ние така полагаме усилия и се справяме макар и бавно с този проблем. Надявам се в края на мандата община Ружинци да придобие един по-европейски вид. С тази годишната капиталова програма в нашия бюджет сме заложили средства за основни дейности и ремонти на много от общинските сгради, които ще станат вече по-привлекателни, по-икономични като отопление, така че да може да спестяваме средства и те да бъдат влагани в други насоки, предвидно в социалната дейност. Thank you.
След община Ружинци се прехвърляме в община Чупрене. Тук бяхме посрещнати любезно от кмета господин Ваньо Костин, който заема поста в продължение на няколко мандата. В последните няколко години общината се развива успешно. Туристите, посетили Белоградчик, отсядат с удоволствие в малката, но предпочитана заради красивите си дестинации община. Тук през лятото може да се насладите на незабравими мигове сред природата, да пиете до насита от студената изворна вода и се любувате на дебелите сенки, хвърлени от местните вековни дъбове и чинари. Добре дошли в хотелския комплекс Свети Свети Константин и Елена. Изискан стил, уют и комфорт на границата между Орфеевата планина и полята на Тракия. Разположен в местност, която умело съчетава свежия планински въздух на югоизточните Родопи и разкрива панорамна гледка към Ивайловград. Хотел-ресторант Свети Свети Константин и Елена съчетават модерния бизнес-хотел и прекрасното място за почивка със своя стил, уют и топлина. Работи за вас целогодишно, като предлага различни пакетни оферти с включени нощувки, гала вечери и вариатета през различните периоди на годината. Хотелски комплекс Свети Свети Константин и Елена, Ивайловград. Телефони за резервация 0888 128 090 0888 128 086-0888-128-083. Заповядайте! Посетите спа комплекс Луксор в Ивайловград на улица Армира номер 9. Перфектният избор за престой в приветливо място, предлагащо всички удобства за посетители и гости. Симбиоза между самостоятелни комфортни стаи с климатик и телевизор, тераса, удобни легла, съвременно обзавеждане, безплатен интернет, открит басейн, зала за фитнес, качествена традиционна храна, включена закуска, любезен и отзивчив персонал. И всичко това предложено на отлично качество и цена. Пешеходни екскурзии по екопътеки и велосипеди под наем. Най-изгодното място за настаняване в Ивайловград, където получавате повече за парите си. Резервация на място или чрез интернет. Спа комплекс Луксор, Ивайловград. Това беше всичко за днес, уважаеми зрители. Ще се видим следващата събота по същото време.